сгушен сам славен, улица слага чуден знак, а песента на сгушен сам славен, улица слага чуден бряг. Ние се намираме в Тополовград. Това е родната ми къща, в която съм израсла и в която са свързани най-хубавите ми спомени. И затова, се връщам винаги с една любов тук. Тополовград е трудно сега в момента. За сега. Трудно е, няма работа. Затвориха се предприятия. Особено за хора така на свободна практика, които са трудничко. Радио София, програма Хоризонт. Ами, относно англичаните. Не знам, за мен е необяснимо. We're coming here, we're on an adventure, and we're still having that adventure. Това са техен избор. Ние сме Европа в край на краща, нали? Това са техен избор, но просто не мога да ги разбера. I think if you come over to Bulgaria, you need to soak in Bulgaria and enjoy Bulgaria as it is. You've got to accept Bulgaria as Bulgaria. Yes. Don't try and put your own ideals and ideas into it. You've got to go along with the flow and enjoy this, you know. Никъде не съм бил по-щастлив, отколкото тук. Никъде. Не знам защо. Може би кръвта, нали знаете, родно място. Аз съм била на 2 годинки, като идват нашите и ги заселват горе. Има една махла, казва се Свети Илия, защото църквата е Свети Илия. И там им дават една къщичка. Аз имам прякор тук един в града, съм известен като Стоян Яфата. Кръстен съм за този прякор. Като ученик. Не, но още по-малък. На всяка работилница и магазин имаше фирми. Ние се заплювахме така един вид табела, всеки се харесваше някой. Аз харесвах тази табела на този магазин на Бай Желязко, която се казваше Яфа. Моето семейство са Клякови, тая фамилия. Тя започва през 1750 година. Имало е някакво събитие в Полша и така поляци са навлезнали тук в Гърция, в България. И той, така си го обяснявам вече аз, че той е бил от поляка, който е дошъл, и от поляка станал на пляка. Пляков. Тополовград е едно уникално място в България, не за това, че тук живее и тук съм се родил. Има няколко неща, които го отличават от всички други населени места в България. Тополовград в началото на 20 век е един голям град на царство България и се отличава с това, че населението тук е гръцко, чисто гръцко население. И тези гърци по тяхно време Каваклия е бил един голям търговски център с богати традиции, с много култура, много религия. Тук имало 3 действащи черкви.
Когато София мисля, че е била 15-20 хиляди, Тополовград е бил 8-9 хиляди. Както той се е сравнявал долу-горе с Сливен, нали, с Ямбол, може да са били с някой 1000 повече, но 25-та година, тук по спогодбата Молловка в Андарис, гръците тръгват за Гърция, българите тук се настаняват в Тополовград. Другото уникално на Тополовград, че това е най-бежанския град за цяла България. Значи след като се изселват гърците, държавата населва на тяхно място бежанци от източна Тракия, западна Тракия и Егейска Македония. Значи в Тополовград има хора от над 64 населени места от цяла Тракия и Македония. Майка ми е бежанка от Георгиевските скала. След като идва тук, се жени за баща ми, който е пък местен тук. А това е родословно дърво на майка ми, от майчина страна, от баща й. Бащината е клонче, виждаш ли? Моите родители са от източна Тракия, турската Тракия. Баща ми е роден в село Гюнюв, а майка ми е родена в село Тислим. Те са се Малгарска околие и оттам им викат малгарци. Вече аз съм родена в България, в Зимница, имала е мелница, баща ми там е работил, там съм родена. Ами те са от Тракия. Баща ми и майка ми. От две съседни села са родом. Между Дидея Гач, сега Александрополис и Комотини или Гюмуржина. Много е голяма мишавицата при мене. Баба ми Ребека е родена в Цариград. Дядо ми Иван е от Кукуш, Македония. Другите ми баба и дядо от майчина страна са от Беломорска Тракия. Тъй, че така може да се каже, че аз съм въплъщение на Балканския полуостров. Не мога да кажа за това нещо, че е Балканския полуостров. Не са всичките проблеми на Балканския полуостров. Не, точно за народонаселението, защото, например, източна Тракия, после като изгонват нашите българи, идват и гърците, идват турци. Беломорска Тракия гонят българите, идват гърци. Тук си тръгват гърците и идват българи. Това е било 13-та година. Фердинанд се съюзява с Сърбия и Гърция, напада Турция, освобождава Тракията. Настанява там, българите изгонват турците, не знам какво било, не знам що, и се скарва с съюзници си. И тогава те нападат източна Тракия и Българко е останало много голямо клане. Свекърва ми с Каличка, понеже е била пак бременна. Другите жени бягат, не искат да я чакат. Турците нападат. 50 дена е била по деревата по горите. Викаме, хубаво, какво ядяхте? Киселец, вика. С киселец живеехме. Вода, вика, обувчинката слагам на русата, вика. Дед капне детенцето ближе, вика, пък аз карам така. И тогава руския консул се е застъпил за тия че прибират дечичките тия жени, един параход и ги докарват във Варна. Обаче детето, дето е гладувало, починало и то. Тя е родила 8 деца, само двечки са останали, всичкото другото е отишло. Те не можаха да свикнат, сега вече съвсем тяхните потомци вече свикнаха, но те не можаха да свикнат, че са тополовградчани. 40 години те къща не правиха. И по тяхния диалект казваха, не, ние ке сподме на Тракията, ние ще се отидем в Тракията. И тук на нас къща ни трябва. Винаги се мечтаяли долу за Тракия, за Бялото море, нали така, за Вардарът. Това е тук временно. За малко сме тук. Няма чак толкова много да се такова. Там ни е корена. Миналата година варихме на екскурзия по родните места на нашите деди. Обиколихме 4-5 села. Търново, Еникъй, Болгарка, Елягино. Елягино е източно от Кишан към Малгара. Той попада в Малгарска област на 14-15 км.
Мама. Дай да влезем. Може ли пак да влезем? Хайде да влезем в двора. Ирена, идемо да не? Аз съм гледам, защото много приказвам за Хармана. Гледай къщата сега, остави ги какво са прави. Това е остатъкът къща. Там има нова къща. Живееме да видим и Виканя. Живяхме. Хайде, кажи ни откъде да вземем пръщица. Където намериш, какво е да намериш, вземи. Слагаме на гроба на нашите, на дядовците и на бабите, пръст от тяхната родна къща, на баба Кирихица, на дядо Михо от родната им къща. Иска в канала пръст от родните места на дедите си. Да посее и той цвете ми става. Така че ще му занесе. Така е. Едните корени легени, другите корени българка, клончетата по Канада. Одеме в тоето родно село. Дето приказваше парите, като идете в нашето село, парите ми са заровени да се обърнете на изток, парите ми са обърни на толкова крачки от Оленицата. Няма помен. Това е турта, где сте били заедно и отишъл ли ти ги обрал. А ти умираше. Сили нямаше да дишаш, ама поръчаш. Така. Те от тези незгоди са се извлекли много поуки. Мило и драго са давали децата им да учат, не толкова занаят, просто да учат в наука. Не знам дали е само характерно за нашите бежанци тук, но е така. В Тополовград има начално училище, първи, четвърти клас. И още едно училище, пети, 12 клас. Това беше помощно училище. Как мислиш, че се чувствам? Носталгично. Малко. Малко тъжно. Не чух клас стани. Тук основно последните години бяха изоставени деца от дома в Толбухен, в Добрич. И имах 6 директорите на дома с нашия директор. И основно бяха те. Но деца. За един учител, ако има проблеми да работи с такива деца, просто ми трябва да става учител. За мен си мисля, че е призвание. И затова толкова ме боли, че не съм в момента. Училището падна под минимума и го затворих. Мисля за и други времена. Когато тук кънтеше детски смях, когато учителите отиваха на работа и се връщаха с цветя, са едни други времена. Не много отдавнашни, но пак по-други. Сняг щом завали, спомня си Мали,
Първата ни среща в планината, щом до чуеш ти в нощта китара, пей за любовта и ти не дей да гува. Това е скелет от мъжка едногърба камила, която се наричаше Мурат. Единственото, което остана от Мурат, това е неговия скелет. Тук падаше много сняг, до кръста. И точно завивам към болницата и виждам, и те от улицата слизат две големи камили, и понеже има много сняг, плъзгат се и пръскат сняг с копитата си, с големите си тела. Копита и лапи. Да, то не копита, то лапи. Да видиш камила в такъв голям сняг и да видиш как разнася снега край себе си и така като лети край ни. Интересното друго, което е, като идват тракийци и македонци, че докарват един уникален добитък, който го няма по нашите земи. А именно това била камилата. Тук на нас се викали камелари, където дойдат и войници, и тополограчари, вие камеларите. Камилите много лесно се командват. Те си имат една дума, когато ги фанеш тук до главата леко и кажеш те лягат, разбираш ли. Трима камелари бяха. Тодор камелара, Марко камелара, Недялко камелара. Имаха по 5, по 6 камили. Обязателно мъжка камила, викахме му Льок. Тя е по-едра от всичките и като върви са клати, обаче всички бяха едногърбени. Двугърбени нямахме. И малки камилчета, деца с такова, тичат отстрани. Оставяме низането на тютюна, всичко тичаме да гледаме камилите. Аз си ги спомням, като малки тук горе на Баира, даже минахме под мъжкия камил за здраве. Не знам защо. И така. Мъжките са льок. Женските са женски, а малките се казват дорумчета. А Марко той цялото лято с 3-4 камили, един льок на морето. Снимки, той си пълни турбичката с паричките, дойде си цяла зима, нищо не прави. Тук се събираха камилите и ги пояха. И от тук пиеха от коретата. От коретата пиеха вода. Тук е имало много камили. Аз като малък ги помня, тук на чешмата с малките камилчета. Пояха ги, тръгваха на някъде, там 40-50 камили. В 1939 година ги продаряха в Хаско и следихме, разбираш ли, че на калажията камилите ги заклаха и ги направиха салам. Камилата е нещо велико. За тополограчани така мисля. Аз от много време се боря с тази камила. Едно време искахме да правим знак на фабриката камила. Нещо по едно време бяха така... Срамуваха се от това да кажат камилари. За мен това е един страхотен символ, камилата, за Тополовград. Защото никъде не е имало такива камили. По предложение на тополовградския художник Христо Лилогеров беше изработена нашата златна камила и тя стана символ на нашия фестивал. Всеки състав, отличен с голямата награда на фестивала, получава и една красавица, театрална, хубава тополовградска камила.
комшиите до нас са от Малгарско. Аз спомням като малък, имаше едни 25 грамка чашки ракийни. И с по една-две чашки толкова изкарва до цяла вечер, но цяла вечер песни. Широки души. При тях душевността не е била в ракията, и ми е била в песните, в спомените, събират се, приказват се за тяхните си работи. И аз ги помня, по цяла вечер пеех. Знала Кирил, разпозна негово стадо голямо. Не смо ратлицки корове Малински чаере. Българин съм. Тракийски българин. Беженец от Беломорска Тракия. Но аз съм българин. Тук е бил Параклис, свети Кирил и Методий и ние го възстановяваме на старото си место. Значи искам да кажа, че тук са над 80 човека, които са дали все по нещо. Кой труд, кой бетон, кой малко нещо, кой тухла, кой... Всеки е дал по нещо тук. Има много хора, които се кръстят, пък не вярват. Има хора, сега ние се кръстим, вярваме, чак такива големи вярващи, не мога да кажеш, че си вярваш в Господ. Обаче да оставиш нещо, да направиш нещо, да възстановиш нещо, което хората са молили тук, значи, може би, векове. Тук е бил събор. За мен е хубаво това, което го вършим. Хубаво, не го правим само за нас, ние го правим за всички. В местността Корията се намира. На време тук са правили събори. Тук е бил празник на Тополовград. И за в бъдеще, може би до година и следващата година, тук ще се празнува празник на Тополовград. В центъра на града имаше кино. Това бе като магнит на всички млади хора. Там се определяха първата среща. Там бе първото докосване с ръка. Когато беше студено през зимата, влизахме там да се топлим. Гледахме черно-белите филми, от време на време цветни, и мечтаехме за големия град и за щастлив живот. Директорка тогава беше Леле Ленче, както и казвахме. 500 човека събираш в салон. Обаче има ли френски филм? Има ли тия западните? А индийски? Народ и чудо не мога да поверя. Аварама, забравях как му беше името. И този филм не можехме да поберем хората в салон. Освен това, целият град пееше тая песен на Барама, Кълчица, всички млади. Момичета по-късно. В новото кино, в читалището. Там правихме тези срещи, да речем. Там сядахме заедно, той ми закачихме се малко. Давахме един италиански филм. И една принцеса се къпи в една вана с мляко. Ама народ и чудо, защото тогава по филмите нямаше голи жени. В никакъв случай, много рядко.
И по едно време, аз директорка съм, а там бях много се в киното въртя. Аз гледам го, Марко слезе от балкона и тича на касата и купува билети. Към чакай бе, Марко, нали гледа филма? Не можах да видя Убо тая голата, бе. Шида долу да видя, Белки видя нещо. Взема си билет и отиде още един път да гледа филма, да може да види голата принцеса. Принцесата с златната звезда на чело. Този филм бях го гледала повече от 12 пъти. За мен принцесата беше толкова красива и всичко бе толкова романтично и хубаво. И тайно си мечтах да стана артистка. Имах възможност преди няколко години да го гледам случайно. И илюзията се развали. И петела кукурига. Като излязаха телевизорите, и всички си купят телевизор, хора няма. Не мога да си свалявам плана. Аз не съм от тия, дето така е лесно. Не мога цяла нощ да спя. И викам край, напущам. Свикнахме вече без кино, това е положението. Чувствам се с всичките си спомени, когато съм работила тук, когато съм се грижила за този град, да живея по-културно. Всеки ден имаше прожекции по 2, по 3. Винаги имаше тук хора, движение. Имаше живот. Винаги чершията била пълна в Тополовград. Имаше повече хора. Движението, тъй наречения чарки. Всяка вечер. Вечер. Младите хора се връщат, да речем, от къра и към 6-7 часа. Тогава почва едно движение, нали? На едната посока и на другата посока. От едната страна се движеха младите хора, по средата се движеха семейните, учениците се движеха от друга страна. Разходката беше просто традиция. Аз, например, като кокетна малка дама, за да изляза на разходката от 17 часа започвам да си къпя, да си навивам косата, да гледам какъв тоалет ще облека. И от единия край до другия край се разхождаме на групи, 2-3 момичета или 2-3 момчета. Гледаме се флиртове или седнем в градската градинка в центъра. Това е нещо, което беше много хубаво. И съжалявам, че вече го няма. Хората не са щастливи вече. Имам чувството, че живеят ден за ден. Даже в един момент хората са много по-избухливи, по-изнервени сега. Дали нямат редовна работа, не са спокойни нощно време, сутрин да стане, да е спокоен, има ли хляб, ще има ли работа, няма ли работа. Спокоен съм сега на масата тук, защото сме приятели, обаче сутринта. Като трябва да платиш ток, трябва да платиш вода. Трябва да облечеш деца. И почват дразгите на маста. Не се говори за живота, а говори се за политика, за всичко, което не трябва да се говори, почват дразги и разправи. Това е.
Сега ти казват, разбираш, спасявай се сам. Няма тук държавата да ти помага, няма този да ти помага, няма ония да ти помага, който трябва комшията и така нататък. Трябва да се спасяваш самичък. Това е на мода сега. Нямало безплатен обяд, нямало спасяване и така. И хората вече никой на никого не ще да помага и тая култура за взаимопомощ, за той и за оной изчезна. The people are wonderful. All the people are lovely. Yeah, aren't they? And it's no different to any other country in the world. They're very kind. Very kind, A very lot of helpful. them haven't got anything, yet they're willing to share Whatever they've got. What they've got, you know, and we find it embarrassing sometimes because you think, what can we... And if you give something back, you get something back in return. You think, where do we stop? Where do we... You have to stop and think what you're doing because they are so kind and so helpful. Absolutely, aren't they? Аз може би се разделям с стари работи. Не мога, нещо, което го помня от детството си, от него, не мога да се разделя с него. Подарявам някои други. Много съм подарил такива, защото имаше много. Това са часовници, които не съм ги събирал. Това са часовници, които са били в къщи. Още имам доста. Този е много стар. С касичка тук. Застрахователно дружество някое. Тук има касичка. Вижте, стинки тук. Полярната банка. Аз този съм събирал като дете. Влог имах. Като деца тук се катерихме по оградите и играехме на хайдути и стражари. От двор на двор имаше много дървета. Тази застройка зад гърба ми я нямаше. И играехме до 11 часа вечерта. В нашата махличка, там дето живеехме, във всяка къща имаше по 5, по 6 деца. Най-малко 4. И всички се събирахме. Една уличка така нагоре имаше, там се събирахме и там играехме. Като свършат часовете, всяко момиче имаше една топка в парцалена или от козена ги правиха, гумени топки. В чантата и почват да играят. Една игра се казваше просто. Момчета и момичета си играехме заедно. Не се деляхме нищо, даже днеска минах край гроба на един от там от тия старите съседи към Митьо. Митьо, помниш ли Митьо, как сме играли, как сме търчали? На времето най-популярната игра чилик беше българска, най-популярната игра. Българска, чилик да играеш. Това беше удоволствие. Удоволствие беше. Чилика е една птичка така, издяла се от здраво дърво, четириъгълна форма, скосява се от двете страни, цифри имаше в средата, запишат от четирите страни с римски цифри, защото по-лесно се изрязва, нали, като резба. 5. Не, 5, ами 6. Добре. Ай, Първо, какво се правиш сега? Първо се прави една дупка. Ето така. Дупката е така. Да легне вътре чиликът. Ето така. И от тук се хвърля с тая тояга. Обаче значи, много по-тънка от това. Отдолу е празно. Да. Сега едно, че правим дупка. Нали така, брачет? Хайде, реши. Това няма значение дали си го фанал. Сега носи го фанал. Сега носи го фанал. Така. Пръчка така. Така? Да. Ай. Така. От тук Да удариш пръчката. така. Виж кръста. Точно така беше. Така беше. Сега ми дойде Така беше, да. Така беше. Първей. Така. Сега я слагам тук така. Не. Пусти отгоре. Ай, бройките падат. Така удрям, нали? Да. Чукай. И така. Още един път. Ай. Пази се.
хора има, обаче са забравени тези игри, тези традиции, както малките деца едно време. Моят дядо, моя баща е предал на мене, а сега станаха така годините, че аз не мога да предам на моето дете и той на неговите деца, понеже аз съм дядо, нали, имаме внуци, и това вече не се играе. Като въздух светна огърлица, нижеха се детските ми дни. Ех, да можех детство да те върна, спомена по тебе не боли. Роде, край при теб ще се завърна, да припомня... И тук беше аланът. Аланът. Това е местото, дето се правише боровата. Трева имаше до тука. Красота и изящето. Имаше големи дъбове. Големи дъбове. Не вековни, хилядолетни, може би. Гайдата и кавалът свирят една особена мелодия. Много особена мелодия. Свирят и минават и събират парсата. Парсата му казват, не знам точно така. Събират парсата и после дават вече на победителя. Но беше много, много, много интересно. Какво градче беше Тополовград? Китно градче, китно, красиво, уютно. Животът беше много напрегнат. Не мотиве. Храната беше, няма кашкавал, няма масло. И що картофи изядахме, що фасоли изядахме. И сега фасол не ми се еде, защото ми се тръсна от тогава. И тук идват тези бежанци, представете си, едно семейство идва с една бухча само, с няколко деца, с два бакъра и нищо повече не е можало да вземе оттам. Всичкото остава там. Особено в Източна Тракия има много богати хора, с много добитък, с много ниви, земеделци добри и така нататък. Всичко остава там. Идват тук голи и боси. Нашата държава ги приема след войните. Това е в България воювала до 18 години и тя разбита нацяло. И тези хора трябва да им се осигури тук препитание. Тук почват да им строят къщи, оземляват ги, държавата се грижи много за тях и те трябва да са много доволни за тази работа, но идват едни съвсем бедни хора и трябва да се създават и да тръгват. И това е много малко време, откакто са дошли до 9 септември, да речем. 44-та година. 20 години. Какво можеш да направиш за 20 години? Нищо не можеш да направиш. И така, по-богатичките тия западнотракийци получиха облигации. Гърция им плати имотите. И те бяха по-добре материално от нас, източнотракийците. През Царско ние се занимавахме само с тютюн. Тютюнчето на ханчето, на елимана. Стане сутрин в 3-4 часа, като се вземе да се разсъмва, отиваш кошовете, напълваш тютюновото разсаче на нивата, с колчета. Трудна работа. Ръцете ни ставаха на бързи. 3 пъти се копаеш, като го посееш на нивата, 3 копани сме го копали. И това почваш, береш тютюн, нижиш, сушиш и след това пък пастава правиш, денкове правиш и най-накрая по Великден вече тютюновите търговци така наизнудват от глад, че вече каквато цена предложат, сега сеяме се, даваме го и по този начин. Вече като навърших 15 години, тогава отидах в тютюновия склад. 9 септември ме свари тютюнова работничка. Ние на времето сме имали кръчма тук и аз се помня кръчмата, тя работи до към 50-та година. Повечето беше на вересии. Ето сега ще ви покажа, например, моето е интересно. Дано ги до мене. Това е доста голяма история тук. Така се гледа, че не е едно, но вижте какво става. Това са вересии, халажински тефтери, горе-долу сегашната работа. Между другото, може да се видят и тетрадки, които могат да послужат сега вместо тези порнографски работи, които се пишат по детските тетрадки.
Ето тетрадка. Гледайте сега, какво има тук. Шипка. Самарското знаме. Паметника на цар Освободител. Боевете при Шипка. Паметника на Шипка казва. Така. Патриотизъм, колкото. Значи няма начин, сега децата не знаят нищо. Гледайте се. Паисий. Това трябва да е, не мога да виждам с тези очила. Софроний Врачински, сигурно, Георги Сараковски, Ботев. И вижте България. Загубените земи за Одея, за които казах аз. Картата на България. Това нещо детето го вижда всеки ден. Ставаше въпрос за вересиите. Ето, например, тук някой си Борис Тодоров, старши подофицер. Това трябва да е 37 година, когато са карали шосетата тук. На 3 август 1 килограм мастика е вземал 50 лева. На 15 август една сода за 18 лева. Пак мастика е вземал за 50 лева и така нататък. Това са тук всичките, тук са измахната, тези пък другите. Ето тук някакъв, да, помня го, не, бай Стой Иванов. Вземал цигари, другия е вземал газ, другия е вземал сиренци. Такова на истината трябва да ви кажа, че баща ми не е бил завлечен от друг един човек. Всичко, който е тук вземал, всичко си е върнало съвсем почтено и честно в вересиите. Ето няма нито един, който да го е завлякал. Аз поначало вярвам на хората. Разочаровал съм се някой път, но общо взето никой не ми е направил лошо на този свят, тук в Тополовград. Така, да ме обиди нещо така кръвно или нещо така. И аз нямам човек да съм направил на някой лошо. Това са много важни работи. Мога да вляза във всяка къща спокойно, не да кажа, бе, ти няма изгонят мамо, стай го това мръсник или това така, какво ти тук сега разбираш? Това са много важни работи, да си спокоен, да можеш да гледаш хората в очите. Минаваха от тук много хора. На стоп пътуваха. Имаше доста туристи. Сраници и отият някъде. И разбрахме после, че отият горе в Сакара, там наблюдават луната. А те бяха вкъщи, ние вкъщи. Постояхме доста време, 2-3 часа. Ми видях ги да стоят там и викам, елате тук да пинем по едничко и да си поприказваме. Идваха тук едни пътници с един много голям товар, 2 жени и 1 мъж. И не щеш ли ги поканиш тук? Елате бе, деца, елате тук, дойдеха, разтваряха багажи тук, седнаха на беседката, ги почерпах и ви моля, времето е късно, закъснейте, къде ще пътувате авто, такова, пренощувайте в нас тази вечер. Аз разбрах, че всяка година сменят местата. Всяка година са на различни места и не знам защо. Наблюдават луната, събират се там. Така затворена общност. Никой нищо не казва. I'm from Australia. Well, I flew to Ireland and that was 22 hours and then travelled through Europe overland to get here near top of Lovgrad, the Darby Mountains. How I feel to have connect with Mother Earth? Example, I don't know. So, okay, let's say now I'm here. Rainbow ist eine feste Einheit. Ist jeder, der hier seid. Selbst ihr könnt Rainbow sein, wenn ihr
wenn ihr ins Circle dazukommt, wenn ihr euch integriert. Es ist offen für jeden. Прилещуваха в нас, станахме големи близки, приятели и после те казаха, заповядай горе. Майката те дни беше там. И нето ми каза, че отива там и че нищо, може каза, вари го търси. Вече се настанихме на обекта, отидеме към Угина, разтвари багажа, залезе към 30-40 кг ябълки, домати, чушки, хляб им занесе, като знаеш, че хората там са на обед. Няма такова. Дойдеха, се разкача, дядо Петре, абе, въздух не мога да си взема от тези преградки, бе. Пари върсовчет ми. Но мразово, аз по тези теми не се разправям и не го искам. Петър вече за нас е един от нас. Също принадлежи към семейство на Радуга. Затова той сигурно си е сега най-възрастен българския брат на Рейнбоу. Спа в яхтата? В нашата главна типи, къде за всички има място, когато някой дойде. Всички се подиграва с него. Не почна да го срещне и да приказва с него. Защото вижте работи върши 80 годишен. Това са хора с висока култура, с голяма признателност. Аз такива българи не бях срещнал. Ние българи си назад поне, да не кажа 10 века назад. Има световно събиране, световен събор, има европейски събор, северноамерикански събор, и след това има локални, т.е. германски, италиански, български. Аз съм от Чехия. 7 години аз отивам на Рейнбоу съборите, так се казва. Принципът е, че се живее в хармония с природа, как можно повече. Тук всичко функционира так, как, например, при някакви племена, като са досега пигмеи в Африка, че няма никакъв бос. Като трябва да решиме нещо. Всичко е така, че трябва да е консенсус, не знам как се казва български. Рейнбоу, Радуга, има много цветове, нали? Значи тук са всички, почти всички типи на хора. Рекорда на това тип е 34 човека вътре да седат, иначе се е случвало по 15 човека да спят. Когато нещо навали, тогава се събираме тук. Наричаме го понякога Weathership, както Spaceship, Timeship. Това е Weathership. Спаме в яхтата, наредени момчета, момичета. Приказахме до тогава, докато заспим. Това е простотия. Дето не да разправяме. Стана 16 години, като почина жена ми. След това една коварна болест настъпи момчето, почина на 56 години, което ми е голяма тъга. И затова остана самичък и търса уют, търса
Врата търся приказка и все пак лягам самичък. Страшно ми тежи самотата, защото аз съм изстрадал душа. We go lots of times to the sacred site, which is about 1-2 kilometers from here, and meditate there, and just to be there is a very nice experience. And there were people a long time ago who were using the site. There are carvings in some stones. They use these stones for some rituals. Определено е интересно място, да. Тоест дали ние сме избрали мястото или мястото не е избрало нас, не мога да съм много сигурен. Това стратегическо място е било избрано още по времето на траките като место, което има повишена земна енергия. И тук, 5 век преди новата ера, е било изградено скално светилище на Бога Слънце. 420 метра над морска височина, на 2,5 км югозападно от Тополовград. Палео Кастро. Палео на гръцки стар, Кастро крепост. По тази скална дъга, която минава запад-исток, има издълбание над 160 скални слънца, вдлъбнати и изпъкнали. И тук на тези скални слънца по време на пролетното и есенното равноденствие се извършвали ритуали от древните траки в чест на Бога Слънце. Археологията е този фантазъм, който има всеки човек, машината за връщане на времето. Това е археологията. Вижте, това, ако е така, може да е нечер. Ако го погледнем така, е нечер, който е Бог. Ако е така. Има лице, ти няма ми кажеш гръб. за това нещо? Колко години се познаваме? Хубаво, аз не съм ти казала. А ти ми кажи, като си от този край и тук шеташ лятно време, защо не ходиш по музеите и не гледаш камъните? Като съм от този край, отиваме на село. Да. Сме на отпуска. Ти си в отпуск. Не, права си, права. Васко Добрев е добре известен в Тополовград. Той е от тук, но той е египтолог. 20 и няколко години копае в Сакара в Египет и работи... Египетската Сакара. Египетската Сакара, да. Сакара. В Френския археологически институт в Кайро. Херодот казва, че около 1800 преди Христа има един фараон и изпраща експедиция в Тракия и Скития. Трябва просто да намерим доказателства, веществени доказателства. За мен едно от най-важните веществени доказателства е името на Сакар планина. Сакар планина, Сакара, това е един и същи корен, като бога Сокар, който е бога на некропола на Мемфис, Сокола. Сокол идва от Сокар, същата дума е. 60, 2,40. 2,40 и другата част. 2,40. Не, аз гледам общото с другата част. Да, 2,40. И тук много добре личи как е счупено другото крило. Ако го изчислим, 2,42 и прибави едно такова крило. Значи то беше на върха и върху главата на диска имаше триангулачна точка. Те са го използват, защото е хоризонтално. И понеже е на най-високото място и беше частично в земята, и ние тогава го кръстихме човека и така е публикуван в мегалитите в Тракия. Само, че като напредне знанието ни за древността и за връзките на Тракия с Мала Азия, с Средиземноморския свят, и се породи идеята, че това не е слънчев човек, т.е. Бога Слънце, който е стоял изправен, а вероятно е слънчев диск с крила. Крила слънчев диск, такива каквито виждаме в Египет. Тоест пак е Бога Слънце. Ами за мен това е много, много приятно откритие, защото до сега не знаех, че България има слънчев диск. Това е Слънцето, Ра или Ре, както обичам да го казваме. За древните хора Бог е Слънцето.
Долмените са най-старите монументални гробници по територията на България и в целия Балкански полуостров, но в община Тополовград са най-добре запазените долмени от цяла България. Виждате прототраките как са строили. Залеза спира вся кара, сини хайдушка гусла, стари легенди разказва от минали времена. Сакар, Сакар, твоето име зове, Сакар, Сакар, нашата гордост си ти. Човешкият живот е смисъл. Трябва да оставиш нещо на тази земя. Било наследство, семейство, скулптура, песен, филм. Трябва да се остави нещо. Скулптурата на Исус Христос, но още не е завършена така. Тя е в процес на работа. Благославяш Христос. Поръча една наша съгражданка тук, иска да направи подарък за града и я започнах. Даже в момента на разговор аз имах още по-голямо желание да го почна, защото искам да го направя така хубаво. И да направиш нещо голямо работа. Ще му изберем място да посреща хората, които влизат в Тополовград, да запомнят Тополовград и така. English friends moved here 2 years, I think it was, before us. And they saw a house. We were looking for Italy or France. Never been to Bulgaria, had we? I said, hang on, where's Bulgaria? Yeah, and to be honest, I had to look at the map. You know, nobody in England really knew where Bulgaria was. Most flights, we see them come into Burgas, they get on the coach, they go over to Sunny Beach or go up to Varna or go down to Sozopol. And they never come inland. They never see Bulgaria as such. No. And Bulgaria is beautiful. Absolutely it really beautiful. All seasons, it's beautiful. When you pack up everything in England of all your life, it's like jumping off a cliff without a parachute. You don't know what you're jumping into. And we did, we packed up everything. Yeah. We just left our family behind. They were quite happy. They said, you go, Mum and Dad. It's your turn now. Yeah. And they love to come over on holidays. We occasionally go back, but we prefer to stay here. Yeah. Българчани са свинливи. В това отношение да изтъкват себе си. Аз го отдавам, да речем, на това, че ние тук се познаваме. Аз, например, познавам
3 поколения тук в Тополовград. И сега, ако да решим един младеж вземе да ми разправя той, нали, аз го знам, нали, какво е потеклото му. Някой друг град, като идем и там тогава може да се хвали. Женима мамо надалеко да се хваля по-леко. И ние, ако излезем навън, да речем, ги приказваме, каквито хич ги няма. Ама тук в града това нещо не може да стане. Може би, ако дойде някой отвънка така, да се похвалим малко, но хвалим общо. Може би усещате, че хвалим тук града си. Тополовград, най-хубав град, тебе слънце сияй, розите цъфтят и камилите вървят. Бизона е северноамериканско животно. Това са северноамерикански бизони. Намираме се в резерват за бизони. Тук се доближава до естествената ни среда. Целта е вече животното да придобие малко по-див характер с цел ловуване. Ловен туризъм и за месо. Месото, както знаете, е едно от малкото меса с ниско съдържание на холестерол. Затова, може би, индианците не са боледували толкова от сърдечно-съдови заболявания. Мислим да направим такъв център, туристически център с хотелчета, тип каубойски селища, нали, да се вържи с резервата. И ако дойде обикновен турист или ловец, вече да затворим кръга. Имаме около 10 малки, очакваме още минимум 50. Това вече е второ поколение, така наречени българчета. Тази година са 20 българчета в първи клас. До 5 години, 6 години гимназия ние няма да имаме, защото няма деца. Понеже работех едновременно и към редакцията на Септември. И аз всяка година правех снимков материал за Ден на родилната помощ. Тогава децата почнаха, да речем, 130-140 постепенно. Всяка измината година по-малко децата намалят. Тополовград загива. Обречен да изчезне, няма да изчезне. Като град няма да изчезне, но не виждам. Ако почне да се стабилизира държавата, не, той се стабилизира, иначе може да изчезне. Няма да има население. Много хубави деца, много амбициозни. Предполагам, че в живота добре ще се реализират. И сега ми предстои учене в по-голям град. Щастливо. Предполагам, че някои от тях ще останат тук в града. Не. Никакъв случай. В бъдеще, значи хубав град, но в момента може и да има, ако се поправи. Има. Не, тук може би в този град самия бъдеще. Според мен лично няма. Защото малък град не е толкова развит. Просто. Да, ако се развие малко града, ще е по-добре. Тук няма бъдеще, няма развитие. Тук ако останеш, просто няма как да се развиваш напред. But we had the same in England, 50s and 60s. The villages, everybody in the villages wanted to move out to the towns because that's where they could earn the money. Yes. And I can understand that, you know. I moved from London because we got fed up with the rat race, but you really need, when you're young, you need to earn the money. Without the money, you just don't get anywhere. No. Благодарите, Петре, прекае.
много различни неща в този 85 годишен живот. Като на кино отиде. Като на кино. Нали, гледаш филма, това се покаже, това се и си отива и така нататък. И един спящи сън се родих и за времето и да умра. Всяко начало има и край. Всичко, което се е родило, ще умри. И животни, и птици. Така че не ме тревожи много. Не. Чакам си го, като ми дойде реда. Само искам да не съм сама. Днеска е празника на манастира. Църковният празник на манастира в Света Троица. Всеки град си има ангел-пазител. Вижте сега, тук като Тополовград, моята оценка е, че по-добри хора са. Аз познавам от 58 година, аз съм бил войник, Кърджали. Бяха по-скромни момчета, по-тихи. Той беше третокурсник, а аз току-що приета студентка в Висшия селско-стопански институт. И отивайки на упражнение, още се запознаваме и изведнъж чувам някой пее с много звънлив глас. Мъжки глас, тенор, но много звънлив. Сега аз съм малко музикант, затова ще изпадна в подробност. Свирила съм 15 години на пиано и така, като чувам, се питам, кой пее там бе? И те ме викат, там един си мий прозорците. И поглеждам аз нагоре, виждам някакъв слабичък, така, младеж и викам, аз искам да се запозная с него. Не знам колко е било прилично от моя страна да бъда аз активната страна, но както и да е, направихме една среща чрез мои приятелки и със студентки в цирка, представете се. Казват, че където човек се запознае, така е целият му живот протича. Не, нашия живот не е цирк. Нашия живот беше много сложен. Простете ме, че много се вълнувам, но ние загубихме син. Може би сме вървяли се там горе по опънатия тел. Там, където са еквилибристите или не знам как да кажа, въздушния балет, там, където мъжа протяга ръка на жената и трябва непременно да я улови, за да не падне долу на батута и на мрежата. Така вървим сега и ние. Човек е слаба вейка. Като най-слабия вятър, той е с изкушение, той веднага се навява насам, натам. И зато и църквата е духовната лечебница. Има някой се грешава, от те се грешава. И се отчаиват. Много е грешно учението. Когато духовният път е сложен път, човек трябва да тръгне по спасителния път, за да види колко е приятен. Но там има пак борба, има пак изкушение. Бях тук един ерген, който за предпочитане бях пред момичета и тръгнах по наклонената плоскост и така, че
Едната година така, другата година, докато да се усети, те годините се изтъркалиха и толкова. Затова закъснях и с женитбата си. Но един пък така сполучих много с брака си. Аз до сега вече толкова години сме женени, 30 години, 32-3 години. Ние проблеми двамата, сме нямали проблем двамата никога, абсолютно никога. Аз винаги съм бил щастлив човек. Човек с тези телесни очи възприема материалния свят, но има и духовни очи. А те се отворят, тогава се вижда таинственото. Разум има своите предели, своите ограничения, но когато мине зад тази граница, вече само трябва да се приема с вяра. Така че таинственото винаги се остава таинствено. Да кажат снахи, жени. Трудно. Ама ние сме така, като камилите. Издържаме много и на жад, и на студ. Мисля, че ще го прекараме този период. Като пъстосветна огърлица нижеха се детските ми дни. Ех, да можех детство да те върна, спомена по тебе не боли. Роде, кай при теб ще се завърна, да припомня миналите дни. Моята родна къща да прегърна, да извикам детство, де си ти. Роде, кай при теб ще се завърна, да припомня миналите дни. Моята родна къща да прегърна, да извикам детство, де